мило бе, къде ходиш толкова време? Стига ми, вика, и без това се намокрих. Ох, то дъжд точно сега ли намери да вали? Ми, да. Какво става сега? Еми, не помниш ли, казах ти, че отивам на изпит за нова работа. Да, и какво стана там? Не разби ги, мило. Браво. Да, знаеш ли, дадоха ми един много сложен въпрос. Един единствен. Коя птица не си... Не, си. Не. Коя птица не си прави гнездо? Ей, ти какво им отговори? Чакай да ти кажа. Те питат коя. Щъркела, куковицата или фазана? Ей, добре, какво им отговори? И как бе, мило? Куковицата. И що пък куковицата? И много си. Ими, защото, мило, куковицата живее в... часовника! А? Да бе, верно! Мие! Тя майка ти къде ти подари ония часовник, дето не е в хола и той беше с куковица! А, наричаш майка ми куковица? Ай, стига си ме настройвала срещу майка си! Ти! Абе, ти като идва насам, има ли скоба долу на гумата? Не знам, не видях. Щот нещо ли ще не тръгва та кола? Еми, пробвай ли да я запалиш? Ми то не има ключ! Ми къде е ключа? Ми къде е ключа? Той е в другата кола! Мале, ние сме дошли с другата кола! Ау! И сега? И сега какво? Слезни да буташ! Добре, де! Бутни, бутни, айде! Че ми се запотня прозорците! Бутай!